Добавяме сусамовия тахан. Овкусяваме с сол, малко кимьон и малко зехтин. Разбъркваме да се смеси всичко добре. Ето, приятели, нашата разядка баба гануш е готова. Изглежда малко като кьопово. Много е вкусна. Леко се усеща кимьончето. Леко кисел вкус от лимона. Магданоз, сусамовия тахан придава един такъв специфичен вкус. Ама готина е разядката. Ето сега остава само да я поднесем.